направим едно видео ревю на сгъваем трион, направен от колегата Жоро с прякор във форума Nameless One. Триончето е изработено от алуминиев профил, прахово боядисан. Теглото му е около 400 грама. Листа е лист за сухо дърво на шведската фирма Бахко. Около 30 см дължината. Зоново закален. Сглобката на триона. Тук има едно болче петица, което държи лист от едната страна, от другата страна пак някаква сглобка с ключата гайка. Разгънат триона е подходящ за добиване на дърва за огрев при излет. Болчето и гайката са боядисани в оранжево, което е с цел, ако съответно падне на земята, много по-лесно да се намери. Ако е нормално сиво, е трудно забележимо. Това е, ето, гайката падна с хубавия оранжев цвят и намираме лесно. Така, сглобването на триона не е особено бързо, но при положение, че никой за никъде не бърза, става достатъчно лесно. Тук се натяга листа. След като се сглоби, конструкцията е изключително стабилна, без никакви луфтове, никакво усукване. Ще го пробваме как реже на сух челнов материал. Едно дръвче с диаметър около 7-8 см би трябвало да го пререже около минута. При рязането не използвам никакъв натиск, само възвратно-постъпателни движения. Цялото рязане се извършва от листа. Много бързо и лесно влиза в материала, никакво усилие. Много по-малко от минута отрязах трупчето. Мисля, че с помощта на този сгъваем трион, евентуално малко по-голям и здрав бушкрафт нож или малка брадвичка, за отрицателно време може да се събере дървен материал за лагерен огън.